Празникът на курорта Минералната вода и Балкана във Вършец започна с пристигането на патриарха на Българската църква Даниил. Жителите и гостите на курортния град получиха благословията на негово светейшество в храм Свети Георги Победоносец в курортния град. Празникът продължи с литийно шествие. Кметът на община Вършец Иван Лазаров поздрави всички жители и гости на града. Радвам се, че имам възможността да ви поздравя с празника на курорта Минералната вода и Балкана. Празник, който по традиция отбелязваме официално всяка година в началото на месец август. Празник, през времето на който ние се покланяме на всичко това, което е направил Вършец, един от най-желаните балнео и спа курорти на България. А това са природните дадености. Дадености, за които Бог не се е скъпил. Това са красивата стара планина, която ни заобикаля от всякъде като природа. Това са лековитите минерални извори, които са се доказали със своите лековити свойства във времето. Но когато говорим за дадености, важно е да споменем, да си спомним и да отбележим и хората. Хората, които със своя труд и усърдие са превърнали това малко балканско селце в началото на миналия век в този съвременен и красив европейски курорт, който е в момента. Курорт, в който се намира най-красивата и романтична алея на чинарите и втория по големина Боров парк след Борисовата градина в България. Специално към жителите и гостите на Вършец се обърна и патриарх Даниил. Най-сърдечно и с голяма радост ви поздравявам по случай празника на града ви, празника на курорта, Минералната вода и на Балкана. Ние няма да престанем да се удивляваме на великата Божия милост, която се излива към нас по многоразлични начини. Един от който е прекрасната природа, прекрасния Балкан, водата, която е и символ на живота, и сам Господ Исус Христос, когато говори за вечния живот, използва този символ на водата. И особено в тези дни, когато страната ни преживява тежки мигове, много райони, села, градове, предприятия са опустошени от стихия, огнена стихия. Имаме и жертви от такива злополуки. Особено в такива моменти виждаме какво велико благословение е това да живеем в едни условия, които където и да погледнем, отправяме славословие и благодарение на Бога. Слава на Бога за такива красоти, слава на Бога за такива гори, за такива обилия от вода. И не само такива, каквито обикновено са навсякъде добри условията и тези богатства, но и надарени с лечебни свойства. И си даваме сметка какво велико благодяние, какъв велик дар от Бога е това за всички нас. И си даваме сметка, че тези богатства не са даденост, както когато нещо стане толкова обикновено за нас, ние го приемаме едва ли не като даденост. Не, не е даденост, това е дар. И като е дар, означава, че за да се ползваме истински от този дар, е необходимо да имаме благодарността. Благодарността е тази, която ни говори, че оценяме това, което ни е дадено. И имаме готовността да го пазим и да го развиваме, което вие, вършечани, сте показали, че умеете да го правите. Програмата продължи с концерт на рок-група Сигнал.